Така, сега ще правим бицепсово сгъване с 75 кг. Да видим колко повторения ще направим. Дай, почвай клипа! Аре! Дай! Сега е време Релефа да покаже какво прави с 70 кг щанга. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Дай. 7. Още две. Аз едно. С 75 кг. Цели 2 повторения. Мишки. С 75 кг. 2 повторения. За бицепсово сгъване. Насрай, че са отряд.